Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на TikTok. Разбира се, преди да започнем с днешната реакция, ако искате още такива видеа, не забравяйте да счупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Искам да благодаря на всички, които вчера дойдоха на лайфа. Следващият ще бъде в понеделник и ще бъде изцяло в Трово. Така че може да го очаквате, а за точен час ще ви кажа утре. А сега да видим на какво ще попаднем днес. Отидох да игра комар, реших да се направя на газар, нищо че по принцип не съм тузар. Викам си, аз на покера съм цър. Още от началото всичко беше на кантар, ама после нема лев, евро, долар, денар. Направо ме превърнаха в кошар. Аз из грешните хора играх, нали съм тъжкар. И чак след като бях посинен като аватар, разбрах, че след мен върви лихвар. И след всичко това просто станах овчар. Ох, това ми беше най-гадният кошмар. Дали е било само кошмар или е било истина, няма как да знаем. Ама определено поучителна история, че не трябва да си давате парите за хазарт. Като отвън къдеш? Автошколата на... Кажи майка ти... Силно! Майка ти... Силно! Майка ти... Майка ти... Майка ти... Ръката отвънка дръж. Кажи майка ти. Това е. По-забавен инструктор не съм виждал. А пък той ученика много притеснен бе. Той миличкия така леко да не го обиди. Майка ти. Дай газа, бабо. Баба ми е Вин Дизел. Ни мое повече. Дай газа, бабо. Шш, скъсах със страт. А, то успък. Защо е? Щото кът спас не е, брат, все едно виждам те. Значи вече си свободен, а? Може да измислим една среща. Не, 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 няма да станат нещата между нас. Аз не съм на сестра си. Шш, скъсах с сестра. И какво? Ще вземе да си легне с него и ще си представя сестра му. Говорете на следните въпроси бързо с да или не, без да се замислите много. Готови ли сте? 3, да. 2, 1. Има ли по-голям таш от първия? Има ли по-голям таш от втория? Има ли по-голям таш от третия? Да. Има ли по-голям гей от тебе? Не. Отговорете на следните въпроси бързо с да... Мамка му! Я да коментирам. Мило, от днеска сваляме маските. Наистина? А, така! Да! Добре. Спах със съседката. Моля? Хей, честит 1 април! Спокойно, не съм спал със съседката. Спах със сестрати. Мило, от днес... Ами по-добре да беше направил шегата на обратно, защото сега първо, че тя няма да говори със сестра си, второ, то си излита. Здравейте, Ергена. Аз съм Виктор и съм тук да скарам всички жени, които се борят за мен, защото е интересно да гледаш как 22 човки се опитват да ми спечелят сърцето, което всъщност не принадлежи на нито една от тях. Точно така! Защото, както може би знаете, аз имам халка и хората го видяха. Всичко е нагласено между другото, не знам защо хората си мислят, че всичко е реално и така нататък. Не. На мен не ми пука за нито една от тях. Просто съм тук заради кеша. 70 палки с 70 палки. Смисъл. Много ясно. Смисъл жена, че е такава. Бой, давай. Брат, защо приличам на господин Андреев? Аз оня ден лягам да спа човек. Изведнъж винета пак се прокрадва. Идва и вика. Виктор, имаш ли вика резервно бельо? Викам, какво правиш тук, ти нормална ли? Тя ми вика, защо ми говориш така, не знам си какво. Как ще ми нахуваш, че в леглото ти? Помолих се 2-3 пъти на Венита. Викам, моето момиче, викам, разкарай се от тук, ще взима брадвата, що обискусмя. Не знам, че искам на Венита. Аз исках просто да бъда мил към нея, но не знам какво беше това. Много ми харесват всички дами и не искам някой да се обиди. Да. Просто на таралянка, не знам какво и се случи, човек. Аз ще си тръгна. Аз всъщност съм женен. Не знам дори какво правя тук. 70 палки, да. Пътя. Съм, но искам да кажа просто, че не е адекватно Венета да ми идва в легото. Та, скача. Значи, не може. Ние с Виктор сме създадени един за друг.
Ма то се вижда! Чакай да си долея. А така, Розе! Всичките, които са тук, просто няма как да ми стъпят на котрето. Извинявайте, момичета, обаче той си е за мене. Много добре пресъздадено. После защо не гледам телевизия? Буквално не знам реалити, което да не е нагласено. Или поне да не е толкова очевидно. Звучим като секта. Само, че не е тази. Този пич миналия път беше направил нещо, беше много яко. Започваме с пиано, но внимание. Първо изсвирих това пиано. После го обърнах наобратно, нарязах го на парчета, подредих парченцата в ред, който ми харесва и направих пианото да звучи като касетата с кръщането ви. Барабани, моля! Това звучи добре! И накрая за разкош, вокал от морално съсипан тъмнокош. Сега за текста. Сектата винаги е ядосан, винаги е недоволен от нещо. Супер ще ми е лесно да го имитирам, понеже баща ми се държи с мен по същия начин. Да, започнете ясно. С нещо, от което сте истински ядосани. Не мразя бабички в тролея да ни сядат по местата! Задължително е и да диснете някоя българска знаменитост. Ако не ви идва отвътре, просто отваряте някакъв случайен сайт за клюки и ето. Те са го направили за вас. Най-злобната се оказа и простовата. Най-злобната Фергена се оказа простовата! Хубаво е и да покажете, че без вас рапа е нещо супер тъпо и ненужно. Рапа без мен не като дядо Коледа без подаръци! Накрая може да направите и малко обобщение искам на това, чуя, какво мислите за българските си колеги. Давайте, нямам търпение! От край време БГ-сцената е пълна с отпадъци! Най-мраза бабички в тролея да ни сядат по местата. Най-злобната Фергена се оказа простовата. Рапа без мен не като дядо Коледа без подаръци. От край време БГ-сцената е пълна с отпадъци! Оу, да! Пълна с отпадъци! Много добре, хареса ми. Надявам се този пич да не спира с тези видеа. Много добре му се получават. Жените са невероятни. Ти не казваш нищо, те разбират всичко. Нали? Те ти казват всичко. Ти не разбираш ти нищо. Ти нищо не разбираш. Това си ПБ в колата, еди ли са? Да, бе, няма проблем. Еди ли си в колата? Това няма да завърши добре. Никога не казвай, че сяде. Питам по принцип. Казвай! Кюфтета! Това е много хубаво, той тук е супер, брат. Ама, който ми е бе кюфтета и бе ръке, аз вяра нямам на такива хора. Мучета, значи днеска... Колата! Моим помощи, благодаря ви. Айде, да поедем купон да се почерпите елалата от бабата, естествено. И това от Джулия човек, любиме елала на баба ти, много хубаво. Откъде взехте чиниите, керамичните чинии, тостерите, яйцата? Тая ракия не искам да знам от на кой дядото е. И това там, моля ви се, кажете ми, че откъде има ток тия работи? Усмърляхте колата на механа. Мисля, гладен, ба. Да, бе, няма проблем. Ей, накрая, за да не отговорят на въпроса, не си ли гладен, бе? А това бебе, докато косата не му стане по-гъста, само заради косата ще ми изглежда смешно. И какво е червено направо като домат? Никога не си купувай цигари. Искай от всеки срещнат по една. Бъди мъж. Ясно. Да си знаете, ей. От сега нататъка, ако пушите, няма да си купувате цигари. Ще искате от ваши приятели или от непознати. Да. Не, не пак, не пак, не пак, не, не. Този вече приятелката ли си започва да затваря? Този път в мазето. Лайфхак, затваряйте ги в мазето. Мхм. Ясно. И какво ще правим този телевизор? Ами, не знам. Мисъл. Как ще се събере там? Ау! Ще му вземем масичка и нещо такова. И какво ще го правим този телевизор? Ляда пъти аз Айде. До тебе, Кенев, ще тичам. Давай, давай, брат ми, разстройство имам, не отричам. И ляда пъти аз до тебе. Този възрастен господин ще ми каже. Как възрастен? Да съм по-млад от тебе. Съм по-млад от тебе. То направи, щупи кръста. Дърпай. 8 годишното във вашите представи, коя година е родено? 8 годишното е 2011. А сега коя година сме? 2018. Детето на колко години? 8. Колко имахте по математика?
7. 8 годишното във вашето... Леле, майко. Потрес. Ами хора, до тук ще приключваме с днешният епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, искате още TikTok реакции, не забравяйте да шубите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка, ако сте в канала. Не забравяйте да се абонирате и, разбира се, линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. Благодаря ви, че гледахте. Бай-бай и до следващия път.